Здравейте с въпросите ви, скъпи приятели. Fiat 600, в крайна сметка, това е подателя на имейла. Да, ще казано, задава въпроса, кой от двата големи инцидента през тази година на Макс Верстапен и Луис Хамилтън беше по-опасен, този на Монца или този на Силверстон, където Макс се удари с 51 же в стените. В крайна сметка, коментар по тази тема, аз мисля, че правихме няколко пъти, но трудно е да се каже кой е бил по-опасен инцидент, защото, окей, ако нямаше система Halo, нищо, че скоростта беше много ниска на първия шикан на Монца, контакта, който имаше между Макс и Луис, можеше да има много по-тежки последици от това, което видяхме на Силверстон, въпреки че там действително удара беше изключително тежък. Много се коментира и един и други инцидент като вина, като развитие на събитията. И аз си мисля, че те ще останат тези две събития като част от целия сезон 2021 година. Кой е бил по-опасен, наистина ми е много трудно да кажа. Окей, единия беше много бърз, но там имаше стена от гуми, все пак някаква зона за сигурност. Другия беше много по-близък беше контакта между автомобилите. Просто за щастие живеем в време, в което Формула 1 е много по-безопасен спорт. Джеки Стюарт каза, примерно, след Силверстон, по мое време със сигурност Макс нямаше да е между живите. Вероятно и Луис нямаше да е между живите, ако бяха онези коли от времето на Джеки Стюарт, но светът е различен, всичко е в крайна сметка завършило добре. Пак казвам, коментарите за това, кой носи по-голяма вина за единия, за другия инцидент. Мисля, че те никой няма да стихнат. Когато се коментира изобщо сезон 2021 година във Формула 1, винаги ще има различни гледни точки, така както са инцидентите с Прост и Сена на Сузука през 89-та и 90-та година. Пак казвам, не може оценка подобна да се даде, е по-опасен. Опасен беше удара на Грожан миналата година или тогава вече беше наистина много близо френски пилот до много, много тежък изход от цялата ситуация. Всичко обаче се размина, така че дано наистина Формула 1 да продължи да бъде едно място, където битките са много спорвани, много интересни, но все пак безопасни. Сега споровете за това кой, къде, как тълкува очертанията на пистата, те също няма да изчезнат според мен до момента, до който правилата не бъдат променени, а те имат нужда от това. Каквото и да си говорим, трябва да се изяснят точно очертанията на пистите, къде, какво, как може да се преминава от пилотите, кой ще бъде в крайна сметка този, който ще има вина за един или за друг инцидент и това да бъде записано, а не да бъде тълкувано чисто субективно от комисарите на всяко едно състезание. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.